Госпожо, как се казвате? Веселина Иванова Доцова. Вие сте от? От Ботевград. От Ботевград. С вас се познаваме от доста време. Да, дълги години идвам при вас, тъй като много са ви хубави билките и помагат за всичко и още повече веднага се поставя диагноза. Цялото семейство сме лекували. Всички, до един. Да. Имаме резултати. Всичките резултати са много добри. Нямаме оплаквания от нищо. Да разкажем за случката в Рим. Тя е една от последните, действително. Бях на плажа с една моя българка и се получи изключване на кръка ми и не може да се помести. Аз се сетих за ваш и ви се обадих директно по GSM. Много ви благодаря, защото веднага с тези процедури, които наредихте, ми се оправи кръка. Сега. Аз ти питах дали имаш приятелка до тебе, дали има стол. И да. Действително, приятелка имах, беше в морето. Стола се оказа спасителите близо до нас, които ми го дадаха с удоволствие и тя ми направи процедура. Дадах указания на твоята приятелка какво да прави. Тя го направи, действително кръка се подобри. Всички започнаха на плажа да питат италианците, които не разбират. Ние говорихме непрекъснато с GSM на български. И ни до един всички около нас разбраха какво се случи. Аз можех вече да свивам кръка, за което много, много съм ви благодарна. Действително, това беше един момент, в който аз не знаех как ще се пребера и трябваше да се върна обратно в България. Но останах още 3 месеца след това. Добре, много ви благодаря. Аз на вас много ви благодаря.